Dream Team на Анатоли Нанков. Да ме извинят по-старото поколение, защото в ЦСКА са играли уникални футболисти. Предпочитам с тия, които съм играл. Джони Велинов, номер едно. Добре, в защита. Отляво ще започна Краси Безински. Бог да го прости, също страхотен колега. Двойка централна защита, Трифо Иванов, и не Бог да го прости, и Джеки. Изключителна фигура и той. Адалберт Зафиров, като 10 защитник ще сложа. Голяма битка за двамата опорни, дефанзивни халфови. Страхотни футболисти играли на тази позиция. Стилиан Петров, искам да, така, да го отлича. Страхотен и като човек, и като кариера после блестяща. Другия, Коце Янчев. Също и добър футболист и дал много за ЦСКА. Зад нападателя Йордан Лечков. В ляво няма как да не сложа най-големия футболист за всички времена. Христо Стоичков. Любо Пенев, централен нападател. И в дясно Емил Костадинов. Футболист, който ни е радвал и е допренесъл много за български футбол. Този отбор би ли спечелил Шампионска лига? Ами ако в момента да.